стотици, денят е сряда, вече познат за нас, часът е 12:30, аз съм Моли и е време за нашата кафе пауза. Днес нашата кафе пауза, нашият 10-ти епизод е посветен на гръцкия език. Много се чуди каква тема да избера, но ето спрях се на темата за чуждиците в гръцкия език. Чуждици има в всеки един език. Няма как да спрем този поток на информация. За да няма значение дали било заради туризъм, работа, някакво влияние на страните между някои страни, между световете, особено в днешно време, с технологиите, във всеки един език навлизат чужди думи, които стават част от него и този процес е неизбежен. Гръците страшно много се опитват до ден днешен да изчистят своя език. Език богат на много думи и стар език, но дори гръцкият не успя да бъде подминат от този феномен на навлизане на чуждици. И за това съм се спряла на него, защото съм убедена, че покрай български, английски и всички останали езици, по-лесно ни да запомним чуждиците. Обаче всяка една чуждица в нашия език, особено сега говорим за гръцкия, си има своя еквивалент, който си има род, число и звучи много, много по-естествено на гръцки. Ще ви дам няколко тайни. Защо са ни по-лесни чуждиците? Защото те не се променят. В повечето случаи те са от среден род, имат определителен член до и не се променят с никакви окончания. Много добре знаем, че в гръцки език окончанията на съществителните постоянно се променят, в зависимост от падежи и число. За чуждиците в повечето случаи това не важи. Най-много те са от среден род и не получават никакви промени. В рамките на 5 минутки, дори 10, не мога да кажа абсолютно всички чужди думи, които вече са навлязли в гръцкия език. Затова съм си направила своя топ 10. Първата думичка, която аз съм сложила е sorry. Естествено всички знаем, тя е от английски език, но навсякъде се казва и по инерция, може би защото Гърция е страна, която има посещаемост от туристи постоянно и непрекъснато. Думичката sorry се използва страшно много, особено от младите хора. Гръцки еквивалент и гръцката ни думичка е синоним. Мен, честно да ви кажа, са ме гледали много странно, когато съм казвала синоним, все едно говоря на архаичен език, но не, давам ви съвет, използвайте синоним, много по-добре звучи във вашата реч. На второ място съм сложила думичката окей. Отново от английски език, много повече се използва от младите хора, ще го чуете. Гръцката думичка за тази чуждица е ентакси. Всичко е наред, много по-добре звучи. На мен лично са ми казвали, защото нали има наша шега, че абсолютно всичко произлиза от гръцки език. Съм питала, добре де, еми, окей, ок, нали така се съкръщава. Какво, откъде произлиза? И те се шегуват, че произлиза от оля кала. Така че ентакси ни е най-добрият вариант. И от време на време може да правим речта си на гръцки много по-изчистена и да показваме, че ние знаеме гръцките думи. На трето място съм поставила думичката рандеву. Рандеву от толкова отдавна е в гръцки език се е внедрила, че си имаме малко или много вече за гръцка дума. Не, тя е от френски. Рандеву, прекрасна дума, означава среща. Гръцки еквивалент, гръцки корен, може да използваме чисто и просто синандиси. Да, понякога не е толкова лесно, защото за някаква обикновена среща между приятели може би е по-лесно да кажем рандеву, но нека знаеме и гръцката дума синандиси. На четвърто място
покрай цялата вече вълна на интернета, логично е, че и думата интернет съществува в гръцкия език. Но си имаме и много хубава гръцка дума за този термин и това е диадиктио. Прекрасна, чудесна, пише се с главна буква, може и с малка и звучи много-много гръцки. И тя е буквален превод на думата интернет. Интер, зия и нет, диктио. Зия, диктио. Колко по-добре звучи на гръцки, нали така? На пето място, извинявайте, съм си поставила думата докимандер. Покрай всички филми, които гледаме, манията, киноманията и всичко, което се случва около нас, докимандер е много често използвана дума. И дори по телевизията, ако си пуснете, ще кажете, ей, влепо е на докимандер. Но естествено не е гръцка дума и моето предложение за замяна на докимандер е тения еревнас. Малко по-сложно е, включва две думички, но звучи на гръцки и отново прави нашият изказ много по-красив. Номер 6. Асансьор. За нас българите е още по-лесно, защото на български асансьор логично е, че това не е нито българска, нито гръцка дума. Гръцката дума е малко по-сложна. Анелькистирас. Анелькистирас. Чудесна е, прекрасна е и много добре звучи, много сложно се пише, разбира се, но пък е гръцка. Идва от глагола елькио, тегля, и всъщност означава това нещо, което ни тегли нагоре. Може да се използва и е красиво. Продължавам с номер 7. Татуаж. Откакто свят светува, татуировките са били нещо много, много разпространено. Естествено с времето нещата се променят, защо хората си правят татуировки. Но имаме и в гръцкия, хората си правят страшно много и е татуаж. Чуждица обаче, само като чуем окончанието, сме наясно, че не е с гръцки корен. Имаме си обаче и много хубава гръцка дума. Дерматостиксия. Какво по-хубаво? Особено дерма, кожа, всеки я знае и звучи много добре. Знаем понякога тези думички относно реклама и може би в изказ да те разбере абсолютно всеки е по-лесно, но имаме си и гръцка дума за това. Дерматостиксия. Стигнахме и до номер 8. Номер 8, тук съм си сложила думата компютър. Да, на всеки език тази дума е позната по този начин. И на български, и на който и да е друг език. Компютър обаче не е гръцката дума. Гръцката дума е υπολογιστής. И е хубава. Само да кажа, разлика между думите, чуждиците и гръцките еквиваленти няма никаква. Разликата е, че едната си е гръцка с гръцки корен, а другите са произлезли, са дошли от някой друг език. Отново компютър, тъй като се използва страшно много покрай работата ни онлайн. Ето дори аз съм в момента го казах онлайн. Покрай навлизането на интернет, естествено е и покрай работата на много хора, е логично, че е думата компютър ще бъде по-често използвана. Номер 9. Думичката телеконтрол. Отново окончанието няма нищо общо с окончанията на гръцки език, така че това е чуждица. Може би сте се досети. Имаме си естествено и гръцки еквивалент. Телехристерио. Не е гръцкия еквивалент. Това, с което управляваме отдалече. И стигнахме до номер 10. Номер 10 думата е кариера. И на български е същата. По същия начин. Да, тук имаме окончание алфа, отива автоматично в женски род, но не е гръцка дума и си има гръцка дума за това. Гръцки еквивалент. Стадиодромия. Много хубава дума.
За мен лично ми е една от любимите. Е, скъпи олимпийци, това беше моят топ 10 на най-често използваните гръцки думи, чужди думи в гръцкия език. Кои от тях вие знаете? А може би знаете и някоя друга, за която се сещате. Ще се радвам в коментар да напишете чуждицата и много ще се зарадвам и на гръцки еквивалент. Благодаря ви, надявам се, че сме ви били полезни. Очаквайте ни отново следващата сряда, точно 12:30. До скоро! Скъпи олимпийци, не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал. Благодарим ви, че сме заедно.